Разбирам, че въпросът ви е по-скоро философски. Според мен уважението и обичането са важни етически ценности, които трябва да ги прилагаме във взаимоотношенията си с другите. Ако всички в мултивселената биха уважавали другия си и го обичали, това би допринесло за по-хармоничен и щастлив свят. Въпреки това, не винаги е лесно да се прилагат тези ценности, тъй като има различни фактори и пречки, които могат да ни подтикнат към неподходящо поведение. Следователно, ние като индивиди трябва да практикуваме уважението и обичането във всяко едно отношение в живота си. Разбирам, че въпросът ви е по-скоро философски. Според мен уважението и обичането са важни етически ценности, които трябва да ги прилагаме във взаимоотношенията си с другите. Ако всички в мултивселената биха уважавали другия си и го обичали, това би допринесло за по-хармоничен и щастлив свят. Въпреки това, не винаги е лесно да се прилагат тези ценности, тъй като има различни фактори и пречки, които могат да ни подтикнат към неподходящо поведение. Следователно, ние като индивиди трябва да практикуваме уважението и обичането във всяко едно отношение в живота си.